Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Зандър Икс Въпрос. И добре сте ни дошли на поредицата как беше, Grand of Survival. И ето къде ме спомнах на Сидът, когато написах моето име. Да, като написах моето име, има спомна тук. Зандър Икс The Beast. Има спомна тук и сега започвам с събирането на дърво, разбира се. Да знаете, че в тази поредица нямам си на представа какво ще строя, какво ще правя. Така че първоначално мисля къщата ми да е издълбана в планината. Пък после ще се развивам и отвън и навсякъде. Така, добре. Нека посъберем бая да дърво, защото искам да имам много дърво. Аз мисля, живея някъде тук, ама не съм сигурен. Защото има много хубави дървета. Така. Така. Опа, какъвто слаг, бе! Леле, хора, тотално ми лагна. Добре, така. Хоп. Хоп. Хубаво, да потърсим още малко място. Овца. Шит. Къде отидем? Така. Нека да тръгнем на там, примерно. Леле, много ми лагва, трябва да се махна от тия дървета. Че ми лагва жестоко. Така. Фак бе, защо толкова ми лагва? Мамо стара. Къде отиде тая овца? Ще трябва да си купувам нова видеокарта. Защото моята е много тъпа. Какво така да кажа. Супер тъпа е 2 гигабайта RAM. Което е супер малко. Трябва поне към... Если няма представа, поне 10 или над 10 гигабайта RAM искам да има. Но не знам кога ще я сменя. Защото събирам разни работи и... Охо, тук си имаме аврамчуци. Така. Айде си крафнем един дървен меч и ги спукаме. Какво ще кажете? Защото на мен ми трябва и ядене. Пак той праси. Къде отиде? Фак, shit lag. Защо ми лагва на този world? Motherfucker. Дали нещо от настройките? Бе, откъде? Сигурно е от компютъра. Добре. Супер. Леле е много красита. Опа, чакай, че щях да забравя крафтинга. На колко чунка ми върви? Добре. Айде. Дом. Айде уж настройките. Малко тук се поправи.
Като излязахме от тази ненаситна джунгла. О, към джунгли няма да ходя пак. От там надолу има мина. Деда можеше да намери едно село. Щеш да е доста добре. Но не ми се търси 2 века. Затова отиваме да търсим планинка. Да я заобаем нашата къща. Какво става, бе? Какво става тук, бе? Какво става тук, бе, хора? О. Не можем да се регенерира мапа ли какво? Какво става? Леле, равен. Така. Къщата ни ще е ето тук. Ето тук. Точно ето тук. Точно в тая проклята стена. Па не знам дали стана 15 минути. Не да стига. Така. Според мен още не е стана. Така. Нека си издълбаем една дупка да се оцелим. Пред нощта да не причукат мобите. Макар че съм на изи, но това няма никакво значение. Все някога му е да е някакъв крипър и да ни фейлни клипа. Така че... Когато си издълбая тук нашата къщичка в планината, ще си направя каменни инструменти, с които ще върша някаква работа, разбира се. И печка също ще се направя, ще ми стигне камък. По-нататък вече към втория епизод ще видим какво ще правим. Между другото, в този YouTube канал може да играе някакви мини игрички, когато ми е скучничко. Майката. Добре. Добре, човек ще се направи всякакви предмети вече. Хоп. Хоп, хоп. Абе, знаете ли какво? Точно. Чайка с крафтна печка. Да има. И една лопатка. Ето. Перфект. В другият епизод ще тръгнем да събираме руди. В епизод 2. Не знам колко време остана, но когато издълбаем тая къща, със сигурност май ще свършвам клипът. Я почакайте.
Да си направим врата, защото тук се смущавам. Мисля, че ще ма паднат някакви уроди, от които няма да можем да се измъкнем, ще ни провалят клипа. Зато и че фащаме спартакещи и се изнасяме вътре. Добре. Така. Така ще го сложа. Трябва да запекване. Сега ще изкопаем нашата къщичка, колко да е големичка. Мисля, че толкова ще ни се... О, бас, якто човек! Това беше перфектния късмет, братче. Това. Ето има някакви прогреси, макар и малки в Майнкрафт. Забравя как беше на това полицията, ще го погледна после. Добре. Това много ме изкефи, човек. Както си копам и като казвам, че ще събирам в другия епизод кола вече. Ето го кола. Дори тук ще изравня, ето така. Сега. Чайте се направим също така и... Опа, какво си мисля, че правя? Ето, точно ще ни стигне. И за това... Охо! Леле, мале! И аз в тъмното не го виждам, бе, хора. Пък то над мен е имало цяло богатство. Супер. Доста добре. Доста добре започва този survival. Усещам, че ще има хубави смешни моменти, в който ще фейлвам и ще се нервя и ще псувам. Така и ето тук. Добре. Знаете ли ко? Аз искам да се направя един чесмок. Не е много голям. Ето тук се отваря. Така. Искам да се направя едно легалце да сейфна. Ето. Супер, бе, супер. Развиваме се за сега доста добре. Чакайте да не вземаме много място. Добре. Признавам се, че всичко се развива по план. И няма да има толкова провали в този survival. Чакайте да светя, хора. Защото отвън е нощ. А ние сме си като някакви алайка бос. Чакайте да светя, ето тук, макар че това ще го експлорна в или втори или трети епизод. Добре, това беше за епизод 1. Ако ви харесал клипчето, може да се абонирате, давайте положителен вот за клипа и чао!